Здравейте, аз съм Пламен, вие сте с моят BookTube канал Love Life and Books. Днешното видео ще бъде първото ми unboxing видео, или обяснявам на български. В това видео ще отворя тази пратка, за която нямам никаква представа какво съдържа. Това са книги, изпратени ми от издателство Ibis за ревю. Всъщност знам само една от книгите, това ще бъде втората от поредицата Последните оцелели, на която имам ревю в канала ми. Долу в описанието ще има линк. И всъщност ми казаха, че ще ми изпратят нея заедно с още няколко книги. Няма да проточвам клипа повече, защото мисля, че както и аз, така и вие искаме да разберем какво за Бога се съдържа в този пакет. Ще го отворя, виждам това. Книгите са 3. Така. Да ги разгледам само. Страхотно. Добре. Първата, която виждам, запозната книга, е Последните оцелели, изгубени за винаги. Ето я. Втората книга. Последните оцелели. Когато огромна астероид се сблъска с Луната и е измества от орбитата й, животът на 17-годишния Алекс Моралес се променя за винаги. Дали някога всичко отново ще е както преди? Алекс си задава този въпрос всеки ден, защото след настъпилите природни катаклизми животът в Ню Йорк е сведен до борба за оцеляване. В прозорците на небостъргачите нагреят светлини, развалени и изоставени коли задръстват кръстовищата, мародери обикалят улиците в търсене на последните останали хранителни запаси. Ню Йорк се е превърнал в остров на бедните, който е можел, отдавна е напуснал града. Родителите на Алекс са изчезнали и той е принуден да се грижи съвсем сам за двете си по-малки сестри. Но един въпрос той не смее да се зададе. Ще има ли достатъчно сили да се пребори за оцеляването и на тримата? Така, както знаете, мнението ми за първата книга е изключително високо, затова определено нямам търпение да прочета тази книга. Следващата книга се казва Котката на Далай Лама. Изглежда доста интересно и различно, с това нямам търпение да прочета резюмето отзад, защото наистина не съм чувала преди тази книга. Гладно и жалко, покрито с кала котенце, спасено от бедняшките квартали на Ню Делхи, отведено на място, където му се предоставя възможност да води живот, за който дори не е мечтал. В красивото светилище, сред покритите с сняг Хималай, то става известно като Котката на Далай Лама. Добросърдечно, непрощително и проницателно, животното с много имена отваря прозорец към най-съкровените аспекти от живота в Дарамсала. Съжалявам, ако го произнасям грешно. Той се превръща в малка шпионин и неизменна част от срещите между неговото светейшество и безкрайния приток от посетители, които варират от холивудски знаменитости до филантропи и автори на книги за себепознание. Котката на Далай Лама ни показва как да открием щастието и смисъл в един забързан материалистичен свят. Нейната история ще предизвика усмивка на децата у всеки, който е бил благословен от меки лапички и нежно мъркане. Изглежда доста различно. Определено ще ми бъде интересно да започна да чета. Добре. Наистина изглежда нещо по-различно, нямам никакви очаквания за нея. Историята звучи доста оригинално и различно, така че ще видим като прочета. Последната книга е от поредицата Младият Шерлок Холмс на Андрю Лейн, Червената пявица. Това предполагам е втората книга. Както знаете, аз имам първата, все още не съм я прочела, но пък много се радвам, че вече ще имам и втората. Резюмето гласи: един мъртвец с белязано лице се завръща. Едно престъпление ще разтърси из основи цялата страна. Шерлок знае, че възрастните крият тайни, но не очаква да открие, че най-известният биец в света живее в Съри, особено след като е смятан за мъртв. На всичкото отгоре по някакъв начин брат му Майкрофт изглежда също е замесен. А когато никой не иска да ти каже истината, най-добре да рискуваш и да я откриеш сам. Така започва приключението, което отвежда Шерлок в Америка, за да се озове в центъра на смъртоносен заговор. На място, където живота и смъртта не струват пухнато пера, а истината има цена, която никой нормален човек не би искал да плати. Както знаете, аз съм голяма фенка на криминални сериали, романи, филми, така че нямам търпение да прочета двете книги от поредицата. И много се радвам и много благодаря както за тази книга, така и за другите две на издателство Ibis. Свърших разопаковането, но това не е всичко от клипа. Искам да ви покажа още две книги, които получих наскоро. Тоест едната си я купих вчера, другата ми изпратиха преди една или две седмици, може би. Започвам от нея, която ми изпратиха. Тя се казва Камък от любов на автора Юлиан Попов. Приех да направя ревю на тази книга, главно защото е на български автор и тъй като аз имам български BookTube канал, мисля, че не мога да направя нещо по-добро от това, ако по някакъв начин мога да помогна за популяризирането на някоя българска книга, български автор или каквото и да било, ще направя абсолютно всичко по силите си, за да помогна на българското. 5 елемента са нужни на Арман. Само 5 елемента, които събрани заедно ще се превърнат в неговото решение.
елементи, скрити като дълбоко пазени тайни в ключови точки на времето и пространството от човешката цивилизация. Красотата на Персия, скандинавските фьорди, балканските планини. Последният лъв на пустинята трябва да загуби всичко, което има, за да спечели новия си живот. Ще има ли смелостта и находчивостта героят на романа да тръгне към тях, да нахлуе в непознати територии, да се изправи лице в лице срещу съществата от кошмарите? Ще има ли вярата, че това е по неговите сили и че държи щастието в собствените си ръце? Трудностите могат да бъдат твърде много, понякога непосилни за възможностите на един обикновен мъж. Арман има ключ за тази сила. Ще го открие случайно, като усещане за жена, за неговата жена, което преминава за части от секундата с аромата на емая или с едва доловимото движение на силуета й в мрак. Звучи магично, звучи вълшебно, звучи много мистично, звучи много интригуващо. Така че нямам търпение да прочета тази книга. Благодаря на автора Юлиан Попов, който се свързи с мен, и пожелавам наистина грандиозен успех на дебютния му роман. И последната книга, която, както казах, си закупих сама вчера, е Дневниците на Бриджит Джонс на английски език. От доста дълго време исках да си взема нова книга на английски, защото вкъщи имам само една. Също исках да си взема и книга, която да не ме натоварва по никакъв начин, да ме развлече от малко от ежедневието ми, защото напоследък наистина всичко около мен е много интензивно, тече с някаква бясна скорост. Чувствам се перманентно уморена, натоварена и наистина имам нужда малко да се позабавлявам, да се посмея и мисля, че това е една от книгите, които със сигурност ще ми осигури всички тези емоции. Не знам дали има нужда да говоря по-задълбочено относно съдържанието на книгата. Мисля, че всеки един е гледал двата филма, ако не двата, то поне първия филм за Бриджит Джонс, който го дават абсолютно всяка Коледа. Аз лично не мога да си представя Коледа без глупавата смешна Бриджит. Така че предполагам, че тази книга ще оправдае всичките ми очаквания и ще постигне целите ми за малко развеселяване. Това беше днесния клип. Благодаря ви, че го изгледахте. Ако имате някакви интересни идеи за нови клипове, които да не са ревюта, защото ревюта ще има вече до година, може да ги посочите долу в коментарите. В описанието ще намерите линк към другия ми канал, на който определено съм по-редовна, както казвам във всеки клип. Така че ако искате да прекараме малко повече време заедно, може да отидете и да се абонирате за мен и там. Сега е време да ви кажа чао, да ви пожелая весели празници и се надявам да се видим възможно най-скоро. Чао!